Водена дихателна сесия, методът Вим Хоф. Днес ваш гид ще бъда аз, Владимир Шулев. Намерете удобно место и се отпуснете. Може да лежите, като мен, или да седите. Затворете очи и да започваме практиката. Първи рунд. Вдишайте и издишайте. Отпуснете се в потока на дишане. Вдишайте и издишайте. Дишайте с корема и с гърдите. Създайте си ритъм. Не правете пауза между дишането и издишането. Едно непрекъснато дишане и издишане. Продължавайте да дишате. И последно. Дишайте и издишайте. 30 секунди задържане на дъха от сега нататък. Усетете топтенето на сърцето си. Присъствайте. Добре. Възстановителен дъх след 5, 4, 3, 2, 1. Поемете дъх и задържте за 15 секунди. И издишайте след 3, 2, 1 и издишайте. Втори рунд. Дишайте и издишайте. Дишайте и издишайте. Без прекъсване. Дишайте и издишайте. Намерете ритъма си. Дишайте и издишайте. Използвайте корема и гърдите. Дишайте дълбоко и издишайте. Не правете пауза между дишанията и издишванията. Нека се получи един съвършен ритъм. Продължавайте. Справяте се отлично. Дишайте и издишайте. Продължавайте да дишате. Още 5. Последно, поемете дълбоко дъх и след издишане задръжте за 1 минута.
Бъдете спокойни. Усещайте всичко в тялото си. Усетете сърцето си. Бъдете наистина спокойни. Просто усещайте. Освободете мозъка. Може да почувствате нужда да поемете дъх. Ако искате да поемате дъх, може да го направите. Още малко. Справяте се отлично. Когато сте готови, поемете дълбоко дъх и задръжте за 15 секунди. И издишайте след 3, 2, 1. Трети рунд. Отново влезте в ритъма за дишане. Дишайте и издишайте. Дишайте и издишайте. Дишайте и издишайте. Влезте в познатият ритъм. Не прекъсвайте никъде. Дишайте и издишайте. Дишайте и издишайте. Ползвайте корема и гърдите. Дишайте дълбоко. Направете този непрекъснат цикъл. Продължавайте да дишате. Без паузи. Между дишанията и издишванията. Направете един цикъл, който няма пауза. Дишайте и издишайте. Дишайте и издишайте. Правете се прекрасно. Още 10 вдишвания и издишвания. Дишайте дълбоко и издишайте. Правете се прекрасно. Още 5. Можете. И последно, поемете дълбоко дъх и издишайте. Задръжте дъха. Минута и половина задържане на дъха. Може да усетите изтръпвания. Може да усетите топтенето на сърцето. Чувствайте. Бъдете тук и сега. Бъдете спокойни и знайте, че всичко е наред. Може да се справите. Може да усетите нужда да дишате. И това е напълно нормално. Ако имате нужда, направете го. Ако не, продължете. Още 30 секунди. Браво! Почти сте там. Ще се справите. Добре. Дишайте и задръжте за 15 секунди. Издишайте след 3, 2, 1
И издишайте. Завърнете се към нормалният си ритъм на дишане. Надявам се водената дихателна сесия с мое участие да ви е харесала. Нека това приятно чувство не ви напуска през целия ден или през цялата нощ.